Здравейте, приятели! Аз съм Digital Gamer и днес, както казах, ще снимаме на FIFA Mobile. Така, хора. Сега първо реших да ви покажа новите неща. Има от Сола Лига. Сега в план са. И е апдейтната. Много е готино. Ето има облак. Аз имам 90 облак. Той е на вратата. Тези двамата не съм си ги взимал. Имам 8-6 или колко беше, 8-6 Азар. Сега има голкипър, мисля да го изиграем. След това ще ви покажа моя отбор, защото забравих. Сега, мале. Това беше супер яко. Гризман. Лъжи вратара. Цък. Не. Вече няма са легая, хора. Шут. Гол. Голо. Минахме го. Сега представете си Мануел Нойер. Да видим. Не. Поне е златен. Сега скаутинга няма да го играя, защото знам, че няма нищо хубаво. Сега да ви покажа отбора ми. Ето 8-6 Азар. Имам Гризман, Модесте, Ройс, Белоти. Има Пайет, Банега, Инеста, Куаришма, Ботмар, Данило Перейра, Брадлей. На вратата Облак, Фелипе Уишма, Хектор, Коне, Годин, Хелведес, Сагна, Пекин. Това са. Като хареса отбора ми. И мисля сега да изиграем сезон срещу Гижон. Не знам сега да... Аз играя срещу Ла Лига. Срещу отборите на Ла Лига. Вече минах Барса. Бих ги с 2-1. Така, сега Азар. Газман. Хора, когато снимам клип, играта ми е малко в забавен кадър. Не знам защо. Азар какво направи тук, що? Ето го повторението. Мале. Това, мисля, че беше задна ножица. Но вратаря спаси. Годин какво се опита да направи, но не успя. Сега топката е в другия отбор. И Еста прави фаул. Така. Банега. Тета му е топката, защото не е удобно хора да игра така забавен кадър. Е много гадно. Да. Ще откарат он за Куарешма. Сега ще ми вкарат. Не успя. Ето, гледайте как е забавен. На вас не знам дали ви е забавено, но... Много е гадно. Сега се опитвам да вкарам. Шут се 0-0. Не се чудите защо името ми
Барселона, значката ми е на Реал. Просто като си пишех името се обърках и написах Барселона. Иначе съм за Реал Мадрид. Те са най-добрите. Облак, излез. Излезе. Влиз. О! Той как влиза, бе? Мале, я. Ето и беше бък. Хора, това беше чист бък. Тя първо излезе. Вижте, гледайте. Гледайте топката. От тук се вижда, че излиза. Аз викам коста тук е. Мале. Това го... Не беше... Сега. Гризман центъра към Азар. Азар! Какво прави 2-1? Резултата е Еден Азар. Еден се разписва в 29-та минута. Точно. Какво добро центъране е Гризман. И Азар направо в мрежата. Така. Сега Азар се връща назад за топката. Прави шпагат, но не успява. Сега Иниеста не успява, но... Оу! Каква грешка на Годин! Облак излиза, но не успява да спасява. Да спаси. И това е голяма грешка. И резултата вече е 2-2. Най-голямата грешка на Годин в матча. Най-голямата грешка. Сега Гризман. Подава към Еден Азар. Еден Азар отдалеч се опитва. Хора, като говоря така с напрежение, не изговарям добре думите, защото бързам. Еден Азар прави шпагат, не успява. Сега Коне много далеч прави шпагата. Сега Годин. Пак прави грешка Годин. Това е най-голямата грешка за Реал Мадрид. Облак взема топката. Оля, ако се болира наказателното. Така. Приключваме с първото по време. Сега втор. Евер Балега. Прави шпагат. Но нема топката и е изкарва тъч. Паето ще е докосна от топката. Това матч. Оу, това беше малко голо. Оу, облак е на вратата. Грешно подавали на облак. Коле безгрешен. Коле е безгрешен и той сега направила грешка. Как минава всички той, бе? Как? Това е ли възможно, хора? Това е просто невъзможно. Але Гризман, може да подаваш, бе. Сега ще набият тя. Мале, какво прави това? Ех. Балега. Да, към Гризман. Шут на Гризман. Това беше спасяване. Това е така мисля. Винаги ще дадат фал, като го спъната, Иниеста. Пае.
Мазар. Един Азар продължава ступката. Това е единственият възможност за Реал Мадрид. Един Азар прави резултата 3-3 в 70-та минута. Дали Реал Мадрид ще могат да обърнат резултата с 4-3? Ще разберем точно след сега. Иска да кажа. Или пък другия отбор ще вкарат гол. О, не. Това е радно. Облак! Оф. Това беше накусал. Сега Банега. Подава горе към Пае. Пае, отливат на топката. Сега Банега пак се опита към Пае, лоле. Блокира ли паса? Илиеста. Илиеста направи нещо хубаво. Как бави времето, хора. Азар. Сега. Каква е възможност за Реал Мадрид след това врата спася и централила Евер Банега. Хвалата е от врата. Гледам как са бавто. Хора, ще завършим равни. Да. Това беше от този матч. Сега ми се играе също Депортиво. Чакайте малко. Да ви да само нещо. Също кого сте ми... те са ли били 3-2 Барса? О, объркал съм се. Я кога ще игра срещу Реал Мадрид? Ето. Много надалеч. Много далеч. Има още колкото ще време. Хора, това ще от този клип. Надявам се да ви харесал. И не забравяйте да дадете по един лайк и да се абонирате за моя канал. Ако ви е харесал клипът, моля ви, абонирайте се и дайте по един лайк. И това бях аз, Digital Gamer. И ще се видим след малко, когато сливам на Clash Royale. Чао!